Здравейте, драги зрители! Започва традиционната ни обедна среща. Вие гледате предаването Добър ден, Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес ще ви срещнем с председателя на Постоянната комисия по култура, културно-историческо наследство, туризъм, интеграционна политика и вероисповедания Венцислав Венков и с главния редактор на вестник Шуменска заря Пламен Георгиев. Преди да поговорим обаче за текущите задачи на Постоянната комисия по култура, ви предлагам да чуем част от словото на Андрей Соколов, преподавател по история в Средно училище Йоан Екзър Български, който той произнесе по повод 144 години от смъртта на Васил Левски. На този ден, по традиция, нашия народ склоня глава пред делото и саможертвата на Апостола на свободата. На този ден, преди 144 години, един свещеник от Дъбене, Пловдиско, записа в своят църковен требник ден 6 февруари 1873 убиха София Василя. Ох! С този вик от дълбините на неговото сърце проплака целият български народ, загубил своят най-верен син, на който разчиташе за светлото си бъдеще. В речта си при откриването паметника на Апостол на лобното му място в София, бившият шуменски учител Стоян Зимов сравни Левски с Христос. Това направиха и нашите големи поети Ботев и Вазов. Наистина, като че ли поведението изпрати този млад мъж в трудно за българите време, за да проникне до сърцата и умовете им, за да разпали онзи огън, който подпали чергата на болния човек, както наричаха османската държава. Това проведение направи така, че Левски не загина от тежката операция, тъй като имаше още да изпълнява своя мисия. Това проведение направи така, че се запази архива на Левски, който той скрива в Самара на своя кон при неговото залавяне. Това проведение направи така, че по-късно беше открит и част от разпитите и протоколите на Следствената комисия, за да разбереме ние истинският Левски, пълнокръвният Левски, този какъвто ни е нужен. Не Левски от високопарните слова, а човек е Левски със своите болки, тъги, със своите радости и мечти. Васил Иванов Кунчев е дете на най-великото българско възраждане, периодът от скърцащото перо на Паисий в мрачната килия до спонтанното ура на българите при Чатладжа. Той беше този политик, който вдъхна увереност сред българите и им даде самочувствие за нация. Той беше човека, който изникна от средата на българския народ. Там, където българите бяха мнозинство. От Черно море до Охрид и от Дунав до Бялото море. Левски беше възпитан в традиционното патриархално българско семейство. Не богато, но не и бедно, на Гина и Иван Кунчеви. Той беше продукт на своите големи възрожденски учители, Райно Попович, на който дължи доброто си пеене, на Йоаким Груев, а когато 14 годишен загуби своят баща, неговият войчо пое грижите за него. Архимандрит Хаджи Василий беше човека, който го въведе във вярата и му показа пътя към спасението на неговата душа. Левски пое по този път, прие монашеския сан и еродиакон, и монашеското име на старозагорския светец Игнатий. Но, както по-късно Левски ще запише в своето тефтерче,
аз, Васил Лъски, в Карлово роден, от българска майка и онака аз роден, не щях да съм турски и никакъв роб и също да гледам на милини род. И когато Раковски привика под знамената в Белград родолюбивите български младежи, Левски не се замисли, а се включи там. И когато същият този Раковски го препоръча за байрактар на четата на Хитов, Левски отново беше пръв. 3 години от своя живот Левски учителства в българските земи. В Войнягово, в Еникьой, Северна Добруджа, и може би това са годините, когато той кали своята физика, придоби онези харизматични черти, които са нужни на всеки един лидер, и видя положението на своите събратя. Намерил спасението на своята душа, Левски започна да търси спасението на своя народ. И той го намери като пръв след своите учители Раковски и Каравелов, предложи борбата за българската независимост да бъде сред българските редици, във вътрешността, в българско. Цели 12 години, а не както казваше дядо Вазов, 9, той посвети на българският народ. 4 обиколки, стотици комитети, конспиративна мрежа, на която може да завиди всеки. Но Левски знаеше и друго, че всичко това може да завърши и със смърт. Когато писах едно писмо за самоубийството на своят заместник Ангел Кънчев, той каза: за честните хора такава смърт. И когато делото на Левски беше подложено на заплаха след провала на Арабаконашкото приключение, както го наричаха тогава, обира на хазната, Левски беше единственият, който не се оплаши и реши, че трябва да спасява всичко. Дори в последното си писмо до Голям извор той казваше: брати от Сулеймана Глодуд, напред и не бойте се! Това беше Андрей Соколов, преподавател в средно училище Йоан Екзарх Български. Наистина много хубава реч, много емоционално слово, много добре казано и синтезирано. Така е. Аз го споделих и в социалните мрежи, но видях, че не съм само аз с това мнение. Много хора, които бяха на това тържество, изказаха изключителното си задоволство от смисленото, прибрано, овладяно слово на Андрей Соколов. Господин Соколов е един от добрите учители по история, надявам се е оценен по достоинство. Вероятно малцина от нашите зрители си спомнят, че той беше кмет на Нови пазар някога и овреме се отказва от тази дейност, за да може да се посвети на историята и на децата, и виждаме, че това има един прекрасен смисъл. Аз да си призная, така съвсем целенасочено решихме тук в предаването да поставим акцента върху речта му. Нашите зрители до вечера ще могат да видят още картини от честването, защото наистина си заслужава да се чуе едно така наистина прекрасно слово. Така е, за съжаление нещата остават само в словата. Прекрасно беше словото и на президента с нощи на националното честване. Говорим си неща, които за съжаление не се препокриват с действителността, която ни заобикаля, но това е реалността. Да поговорим обаче за работа. За реалността. Да, за дейността на постоянната комисия по култура. Имат съвсем така предстоящи задачки, които трябва да си свършат, и едно от тях е, че до края на месеца изтича срока за предложенията за наградата на Шумен в областта изкуство и култура. Вашата работа е свършена. Така можем да го кажем до този момент. До този момент обаче, да. Времето лети и някакси незабележимо. Сякаш миналата седмица обсъждахме тези неща за 2016 година, вече сме 2017 и започва целият този процес на ново. Да, така е. Ние напомняме чрез медиите, е хубаво, че тук и във вашето предаване ще го кажем. Приемаме предложение до 28 февруари за наградите на Шумен в областта на културата, след което до първата 10-дневка на март трябва да направим журито, да изберем тези хора, които ще определят тези награди.
културните институти, гражданите имат право да предложат хора, които в различните сфери са впечатлили през 2016 година с своята културна дейност. В направленията са много, те са и в сайта на общината, да не ги изброявам. Така е и в, за наградите и за почетното гражданство на Шумен. Това е ще, една от... Да. Да, ще поговорим за това, обаче към момента има ли предложения? Съзнателно не се интересувам за това дали има или не, но би трябвало да има вече, защото винаги става наградите, предложенията, номинациите са повече от наградите и трябва понякога журито, което ще изберем с представители на културните институти, да гласува. Става сложно, когато има две или три номинации за една награда и там вече са въпрос на съвест и на естетическа оценка на членовете на журито за съответния културен продукт. А всъщност колко членове наброяваше журито? Ами аз, колко си спомням, сме 15-7 от комисията, плюс представители на културните институти, за да се сформира това жури. Обикновено това е награда, която наистина предизвика затруднение у вас, защото ние сме с традиции в Какво говорите? Много са, да. Предизвиква затруднение. Хубаво, разбира се, от друга гледна точка, че очевидно има културен продукт през годината, който е спрял вниманието на обществеността, на специалистите и затова те са ги номинирали за тези награди. Със сигурност вече има такива постъпили. Знам вече за няколко, но да не ги споделяме, за да не излезе предрешен спора. Така че обръщам се към представителите на културната общественост като цяло в Шумен да правят номинации, да си спомнят какво са гледали, какво са прочели, какво са видяли, какво са чули за 2016 година и ако смятат, че заслужава награда, да ги номинират. Срока е до 28-ми, т.е. до края на месец февруари. В Общинския съвет, в Общинската администрация, в деловодство, те се входират там и ще стигнат до където трябва, до председателя на комисията по култура. Всеки, който се интересува, може да прочете за статута на сайта на Община Шумен. Добре, споменахте и наградата, званието почетен гражданин на Шумен. Как стоят там нещата? Там стоят по същия начин. Мисля, че там има също срок до коя дата трябваше да се направят номинациите. По статут наградите на почетните граждани на Шумен се обявяват в дните на Шумен на тържествената сесия, която е на 11 май. Спомняте си миналата година, не искам да се спомням за това, че ние нямахме почетен гражданин. Нито една от кандидатурите не мина при гласуването в Общинския съвет, защото се правят такива номинации, но тук, в това най-високо, най-престижно почетно звание, почетен гражданин на Шумен, не се избират от комисия, която е избрана от съветници и граждани, а минава през Общинския съвет и не само, че трябва да бъде там гласувано, трябва две трети квалифицирано мнозинство, т.е. 27 гласа трябва да събере почетния бъдещ почетен гражданин на Шумен. Миналата година си спомнете, че имаше три номинации, като нито една от тях не събра гласове. Тъй сме почнали да говорим за това, ние сме си го обсъждали този въпрос с председателя на Общинския съвет, професор Беджев. Значи в момента статутът е такъв, че имаме възможност да направим една сесия за почетни граждани. Това е в навечерието на почетното гражданство на дните на Шумен. Обаче има идея да променим статута на почетните граждани. И да, това е в правилника на Общинския съвет, и това да става два пъти в годината. Тоест да има една есенна сесия и тогава да се правят отново номинации, да речем на деня на будителя, да се връчат тези почетни звания, защото културният процес е динамичен, случват се най-различни неща, така че ако излязат нови идеи и нови предложения, да има възможност Общинския съвет да ги обсъди и втори път през годината. Сега обаче... Сега в момента е един път годината и това ще се връчи на 11 май, деня на Шумен. Да. Мисълта ми е следната. Тоест, това означава ли, че ще има два пъти в годината връчване на званието или само обсъждане на номинации и един път връчване? Ще се връчат. Ще се връчат на 1 ноември, примерно, или там ще се избере подходяща дата. Това ще се обсъди на заседание на Общинския съвет. Ще се чуят различни мнения.
Но идеята е да се намери нормативна възможност това, целият този процес да го извъртим още веднъж през есента. Имайки предвид обаче опита от миналата година, пак ще се върна на него, за да стъпя. Наградата на Шумен не свързва само личности в областта на културата, нали така? Защото ако си спомням миналата година... Почетен гражданин, извинявам се. Не включва личности с принос само в областта на културата. Миналата година имаше спорт, нали така? Да, ако се вгледате в списъка, между другото той е изключително интересен на всички почетни граждани, които са през годините. Тук ще отворя една скоба, че те се делят на две категории до 89-та година. Почетни граждани също е имало и след 89-та с малки прекъсвания. Там са награждавани всякакви хора. Преди 89-та година има руски космонавти, например. Има учени и така нататък. След 89-та има и спортисти. И преди 89-та има спортисти. Знаете, нашите олимпийски шампиони. Янко Русев е бил почетен гражданин. Има хора с дарители, бизнесмени, Фикретин Джеби е почетен гражданин и така нататък. Има всякакви хора. Това има едно изречение в статута, което ясно е записано кой може да бъде почетен гражданин. И там са изброени точно културата, науката, образованието, спорт. С принос в някои от тези области. А към момента има ли така предложения за... Почетни граждани? Да. Да, има едно предложение, което аз вече обявих публично. Това е за един деец на културата. Той се казва Добрин Панайотов. Добрин Панайотов е създателя, основателя на ансамбъл Шумен. Един изключителен музикант самия. Той диригент. Бил е диригент на хора на Българското национално радио, главен художествен ръководител на ансамбъл Шумен, с много негови композиции, самите той композира, изпълнител е свири на цигулка, едно музикално семейство, което в момента живее в Германия. Синът му Жан Панайотов, например, е автор на всички музикални сигнали на радио Шумен, които и в момента звучат. Но това, което е най-интересно за Добрин, е, че аз говоря за неща, които е правил през 80-те години. Важното е сега какво прави. Той е един като странджата в Манхайм, защото се грижи за всички българи, които я закъсат по някакъв начин в този район на Германия. Той е подпомагал деца, имаме такива подкрепителни писма. Между другото, той сега е председател на църковното настоятелство в Манхайм. И там правят благотворителни акции за болни деца. Тук е едно шуменче, сега да ни казвам имена, под 20 години заболява от рак на костите, правяха благотворителни акции да съберат средства и така нататък. Сега в момента помага на друг човек и помага и на много хора, които се нуждаят от помощ. В първите години, от 90-те години носиха много дрехи, помагаха тук в тези трудни години на прехода. Много концерти на немски хорови в България, много концерти на български културни трупи в Германия организирал Добрин. Един изключително широко скроен националист шуменец, така да го кажем в добрия смисъл на думата. Като кажем Шумен и той от старо шуменско семейство, баща му доктор Панайотов, известен на старото поколение шуменци, аристократ по душа и по дух, който много е така част от онази духовна културна атмосфера на Шумен през може би 50-те години, 40-50-те години. Можем ли да кажем, че е това предложение? Предложението е на Катя Карякова и ходи като главен художествен ръководител на ансамбъл Шумен. Да предложи, да номинира основателя на ансамбъл Шумен. Има подкрепителни писма от радио Шумен, от граждани, които са една изключително драматична изповед на една баба за внучето, на който Добрин помага в Германия. Там е тежка история просто. Към момента това, което казвате, е всъщност... Но чакаме и други, не е само, да, значи системата той е отворена. Той е с огромна преднина, да кажем, да видим, че... Тук не важи принципа първия по време, първия по право, защото той ще бъде обсъждан в Общинския съвет. Аз тук още веднъж искам да напомня и така с...
уважение към това, което направи като предложение Даниела Русева, председател на правната комисия в Общинския съвет, че е хубаво преди да стигнем до обсъждане в зала, политическите групи в Общинския съвет да се съберат и да направят едно предварително уточнение за това дали ще или няма да подкрепят съответното предложение, за да не поставяме в деликатна ситуация тези хора, когато в един момент не ги гласуват, се получава изключително неприятно. Там трябва да има предварително съглашателство между групите. Друг е въпрос и един такъв дебат, който се появи и миналата година по повод почетния гражданин, званието почетен гражданин на Шумен. Дали общинските съветници трябва да определят, т.е. общинския съвет като група, или след като това е от гражданите на Шумен, дали не би било редно те, примерно, да гласуват? Кои те? Хората. И няма как да гласуват хората, не мога да правим референдум за това дали да стане Добрин Панайотов или някой друг почетен гражданин. Затова приемаме, че представителността на гражданите се изразява чрез Общинския съвет. Всеки един от нас е избран от определен брой хора и те представляват техния интерес. И не само за почетни граждани, за всичко, което се гласува в Общинския съвет. Това е представителният орган на гражданската демокрация. Добре, ще чакаме още кандидатури. Да, дай кажем. Боже да има, да. Дано, след миналата година аз се страхувах, че може да има някакъв спад в това, защото един олимпийски шампион по вдигане на тежести, какъвто е Иван Иванов, не мина и всеки си казва дали си струва да правим такива неща, но тогава не знам какво се случи, честно казвам. Аз внесох докладната записка за Иван Иванов. Тя беше, всъщност, номинацията дойде от група журналисти, спортни журналисти, доказани спортни журналисти, и аз се внесох в Общинския съвет, за съжаление с няколко гласа не мина. Тогава направихте тайно гласуване. Винаги е тайно. Винаги е тайно. С урна, всеки гласува, така че това е начинът за избор. Ими да се надяваме, всъщност, че тази година няма да се случи така. Дай, ще си имаме носител на званието почетен гражданин. Добре, вие сте изпълнителен директор на Българо-турската търговско-индустриална камара. А да поговорим и за това какво се случва. Има голям интерес от инвеститори. Непрекъснато в медиите се появяват информации. Зрителите на телевизия Шумен, разбира се, от новините научават за инвеститорски екипен интереси. Екипен телевизия Шумен беше в Турция по време на обявяване на поредна инвестиция на един холдинг, който вече строи тук до Алкомет. Ами какво се случва? Вече има един сериозен интерес наистина към нас, защото вероятно отчитат фирмите, че могат да получат нещо в замяна на своето членство. Близо 80 вече фирми от цялата страна, като аз казвам под редовни членове, разбирам тези, които са си платили членския внос, редовно отчетени, проявяват интерес към нашата работа. Получаваме непрекъснато запитвания, желание за срещи с нас, желание за срещи с председателя на управителния съвет, господин Индже, за да разберат ситуацията в България, възможностите за инвестиране, цена на консумативи. Това са фирми, които така мога да ги систематизирам вече на базата на опита си, на които почти нищо не им липсва в Турция. Те работят, печелят, и то добре печелят, пласират своята продукция в Турция или в чужбина. Но предвид ситуацията, вероятно, там търсят един втори план за бъдещето, когато... Те предвид политическата ситуация. Ами, и всякаква ситуация. Значи, ситуация с тероризма, с бежанците, с други неща, които, вероятно, ги смущават, и те... ми спрашват имейл. Ние сме фирма, която произвежда цялата, примерно, гама е тук, тези дни имаше такова питане, на домашни потреби, всичко, което може да се произведе от пластмаса. И хората питат, те не знаят каква е цената на водата, на тока, на работната заплата, данъчната политика, има ли работници, няма ли това. Са едни първи контакти, които стигат до нас, след което ни почваме една поредица от срещи, първо по интернет, след това те идват, искат срещи. Ето днес предстои една така истанбулска фирма среща на господин Индже след обяд. И докато стигнем до там, да се направи инвестицията, да се обяви, да се каже какво ще правят те,
и в един момент да почнем дори да търсим жилища на тези хора, защото екипа менеджерски до Турция, една голяма част от тях, тези хора трябва да живеят. Трябва да им помогнем с адвокат, който да им организира визи, дълготрайно пребиваване. Много са проблемите, които една фирма, която току-що стъпва, трябва да реализира. Ако щете до трудовата медицина, е, сега тук искат фирми, които да ги обслужат, до застрахователната дейност, до офис техника, която да им се осигурят, строители, подизпълнители, до всичко. И те ще търсят хора, ще търсят работници, ще търсят изпълнители, които да работят. Тези хора обаче, като дойдат, трябва някъде да живеят. Трябват ни жилища, трябват ни апартаменти хубави под наем, трябват ни ресторанти, в които да се хранат. Това ще ви питам. Очевидно има инвеститорски интерес. Доколко обаче Шумен е подготвен първо с кадри, които да извършват най-обикновената работа. След това с подготвени експертни кадри, след това с задоволяване на именно всичките тези битови претенции, които биха предявили инвеститорите. Защото това не е никак малък процес, не са и малки изискванията на инвеститора, който идва тук, иска. Не, той идва от един стандарт, който е доста висок. Ами, погледнато на пръв поглед, всичко е прекрасно. Има инвеститори, значи ще задоволим нуждата от работни места, ще повишим потреблението, те са свързани нещата. Но когато така наближиме камерата да набиеме в проблема, виждаме, че не е точно така. Кадри, разбира се, на пръв поглед търсят работа, но всъщност отворите Шуменска заря или който иде Шуменски вестник, вижте колко позиции има за търсене на работа. Когато се плаща нормално, се надяваме да има нормални желаящи да работят. Но когато се плаща минималната работа за плата, разбира се, че никой няма да отиде да работи. Въпреки това, проблемът с работата ръка е сериозен. Особено средно ниво, на средно техническо ниво. Ние закриваме училища средни, закрихме заводското и откъде да дойдат тези кадри. Така че това в един момент ще създаде сериозен проблем. Аз мисля, че вече има такъв проблем. Да. От възпитание не го казвам, но то вече има проблем. Защото тези хора трябва някъде да дойдат. Какво се получава? Ние трудно обясняваме на турските инвеститори и на всякакви чужди инвеститори, защото не са само турски. Защо, когато сме обявили, че в една община има като Никола Козлево 60% безработица, всъщност пак не може да намерим работници? Ами защото този човек, който е трайно безработен в Козлево, в Каолиново или в някъде друга община, той е отишъл, регистрирал се в бюрото по труда. Статистиката на тази база се е дигнала, ама то човек отдавна си е взел багажа и е заминал някъде. Той физически го няма, защото той трябва днес да вечеря, нали? Трябва днес да се храни. Не да чакаме светлото бъдеще на, да не казвам на кое, за да му осигуриме препитание. И той човек отдавна не присъства физически, той няма как да работи там. Така че ние сега това се опитваме да направим. Аз написах едно писмо до областните управители тук от Централна и Източна България да ни изпратят възможности за инвестиции в тези по-малки общини. Дали има нужда? Първо. Има ли нужда? Защото има общини, в които няма нужда от нови производства. Там е задоволено напълно. Пловдив, наречено. Пловдив изпитва нужда от 6000 души работни места, които няма откъде да ги вземе. Там има индустриални паркове, които са претъпкани. Но има общини, в които това все още трябва да стане. И да знаем коя част на страната, каква е нуждата, какви парцели има, които след съответната процедура да ги дадем под наем или да се строи там. Ако отворите сайта на Българската агенция за инвестиции, има 65 индустриални зони в България. Като потърсиш тази индустриална зона в Симитли, се разбира, че това е една гола нива, която Общинския съвет е определил с едно решение да бъде индустриален парк, ама няма нищо. Тук Шумен има един модерен парк, изключително европейски направен и който придърпва инвеститори. Въпросът е дали ще ги подплатим с работна ръка. И затова искахме да разберем. Пълно е по селата с изоставени училища, фурни, социални заведения, детски градини, които не функционират, които с малко инвестиция могат да станат нещо. Но това не е само за Шуменска област, вече Шуменска област е ясна картинката.
Оня ден ми се обади кмета на Аврен Варненско или кмета на Тунджа Ямболско. Вика, елате да видите при нас какво е, какво предлагаме, за да знаете като дойде някой какво иска. В същото време имаме Оня ден едно запитване на една фирма, която произвежда бельо. Всички възможности за бельо видове. Ами на тях им трябва закрита площ, примерно. Или колко са квадратни метра, които могат да станат заводче, които 50, 100, 150 работни места. Това пак да е чужд инвеститор. Чужд инвеститор, да. Mm-hmm. Да. Българските нещо не ги виждам. А това, да, вие зачекнахте за българските инвеститори, пък аз да попитам, добре да е допускането, което е хубаво, разбира се, на чуждия инвеститор, някакси така българския е на заден план и въобще има ли го като цяло и да не би по някакъв начин и да се махне и малкото производство, което има тук. Българският инвеститор от този район има големи възможности за избор. Той, ако иска, може да си има парцели, които се продават, може да отиде в индустриалния парк в Шумен. Има къде, въпросът е да го има този инвеститор. Той е едно инвеститорът, като цяло едно нежно поливно цвете, което много внимателно трябва да се борави с него, да не го изплашим. Сега смяната на правителства не е това, което стимулира бизнеса към това, към това да инвестира, неясната политическа обстановка, доколко е устойчива данъчната ни политика. Чудесно, плоският данък 10% и така нататък, паче дали ще го има до година. Той иска, когато си дава парите, да знае какво го чака тук, каква ще е цената. Сигурност. Иска сигурност и предвидимост най-вече. Затова ние готвим сега едно общо събрание на нашата камера на 1 април, вероятно ще бъде, когато искаме да чуем бизнеса, да поканим вече, дай Боже, да има избрани депутатите от района, да ги чуем, те да чуят бизнеса, да чуят какво иска бизнеса, да чуят какво пък политиците им казват за средната работна заплата, за минималната работна заплата, за осигурителните тежести, за един куп неща, които са регистрационни режими, които направо убиват бизнеса с тия неща. И затова трябва с бизнесмените, защото те дават храната, те дават възможността да има култура, а не обратното. Така, тук си много прав. Добре, благодаря ви за този разговор. Ние ще се виждаме пак, разбира се. Да, добре, благодаря и аз. А сега, уважаеми зрители, ви предлагам да надникнем в галерията в Нови пазар, Петър Персенгиев, и да видим една от настоящите изложби там, разнообразие от картини. Разнообразие от картини. Така е озаглавена новата изложба, подредена в художествената галерия Петър Персенгиев в Нови пазар. В залите посетителите могат да видят 39 платна, масляна живопис и акварел. Картините, представени в изложбата, са от фонда на галерията. Техни автори са майстори на четката от Нови пазар, Шумен и Русе.
посетителите могат да се докоснат до картините на Кръстю Петров, Петър Дочев, Тони Райчев, Васил Камонева, Асен Терзиев, Павел Друмев, Велислав Василев, Явор Витанов и други. Част от представените в изложбата творби са дарени, а останалите са откупени. Общинската художествена галерия в Нови пазар отваря врати през април 1975 година и носи името на известния художник, роден и творил в града, Петър Персенгиев. Събирателската дейност започва с основаването на културния институт, като днес фонда наброява близо 1100 картини, скулптури и пластики, дело на местни творци и техни колеги от цялата страна. Ежегодно в галерията се организират както множество изложби, така и различни културни събития. Да благодарим на оператора Румен Христов, който засне тази хубава изложба в Новопазарската галерия. Ние продължаваме тук със следващия разговор в студиото. Здравей, добре дошъл, Пламен Георгиев, главен редактор на вестник Шуменска заря. Да се съсредоточим върху темите от вестника. Благодаря ти за това участие днес в предаването, като една част от шуменци и ти си повален от вирус. Между другото да ти кажа, че днес експертите казаха, че всъщност пика на грипа се очаква април месец, така че нищо не е свършило. Да, явно сега го действа, така ми действа подгряващо. Нали? Да, леко съм настинала, така се извинявам. Днешния брой, разбира се, е след 19 февруари, на който ден по традиция честваме годишнина от обесването на Васил Левски. Както се знае, вече и в нашия град има паметник на Апостола на Свободата. По исторически данни той е идвал и в Шуменския край. И най-важното, което винаги искам да се подчертава, че нашия пък апостол Панайот Волов е всъщност прекия наследник на Васил Левски и за нас шуменци е гордост, че точно Панайот Волов е всъщност продължил делото на Васил Левски след неговото обесване. На страниците на вестника днес читателите могат да проследят как е протекла церемонията, как са протекли честванията по отбелязването на 144 години от смъртта на апостола, което прави между другото впечатление от снимката на първата страница. Много деца имаше на това събитие. Наистина... Ами много е важно така патриотичното възпитание именно на децата. Освен на първа страница, на последна страница също на практика цялата страница също е посветена на тази годишнина, свързана с революционното дело на Левски.
освен тържеството, което, градското тържество, което сме отразили, също един почет на апостола на свободата са отдали също и ученици от средно училище Трайко Симеонов, а и най-вече учениците от средно училище Васил Левски, за които 19 февруари е патронен празник. По този повод те са гостували в къща музей Панайот Волов и там са изнесли един така вълнуващ спектакъл, наречен Във времето на Левски. И понеже картината от последна страница е фокусирана върху събитията, посветени на Васил Левски, аз искам тук така в малкото каренце също да анонсирам нещо, по което прави регионална библиотека по повод 3 март, което също е хубаво. Кино прожекции ще има. Народоосвободителната война срещу турското робство в киното. Посветена на националния празник на България, ще започне от 20 февруари днес и ще продължи до 2 март. Ще бъдат излъчени 3 серии на филма по Тигото от 10 часа днес в лоето на втория етаж, което вече е приключило така или иначе. Нашите зрители няма да могат да се възползват от това. Но от 14 часа ще бъде излъчен Дякон Левски, последния филм, който е правен за Васил Левски, а в момента се прави още един филм, който е посветен на Васил Левски, но него може би ще го видим или към края на годината, или следващата година. Така или иначе. Добре, към така имат и политически теми на вътрешните страници, както и... Ами нормално е. Наближават предсрочни парламентарни избори. По този повод до утре, доколкото знам, всяка партия, която иска да участва в тези избори, трябва да си подреди листите. Специално в днешния брой ние представяме кандидат депутатската листа на БСП, на ДПС и на Обединени патриоти. Наистина свързано и с така годишнината от обесването на Левски, мога да кажа, че целият български народ иска неговите политици поне малко да заприличат и на Левски. По дела. Да, по дела, защото имаме голяма нужда от това. Освен това и другата важна тема, която е за града ни, е строителството за обновяването на Шумен, което е с Европари. Също могат да прочитат и читателите. Ами да, след зала Арена Шумен, наистина в Шумен продължава строителството. Също в днешния брой сме отделили доста внимание на културния календар през тази година, на други инициативи, свързани, да кажем, една инициатива свързана с интернет, ползването на интернет от младите хора. Беше направена в Шумен младежка дискусия на тема безопасност в интернет, организирана от Община Шумен, Градския ученически парламент и Общинския младежки дом. Също така имаме друга новина. Предлага Добрин Панайотов за почетен гражданин на Шумен. И нашите зрители научиха и тази информация от господин Венцлав Венков, който говори за Добрин Панайотов и го представи с неговите така изключително хуманни акции, които прави, с това, че е създател на ансамбъла за народни песни и танци Шумен. Една кандидатура, която наистина заслужава, но нека да видим и останалите, кои ще са те. Дано този път и тази година наистина да имаме избран почетен гражданин на Шумен. По повод културния календар ще издам, че утре тук в предаването ще бъде Десислава Златева. С нея ще коментираме културния календар през 2017 година. Така че освен от страниците на вестник Шуменска заря, зрителите ще могат пък от предаването Добър ден Шумен да научат и някои подробности. Какво още можем да прочетем на страниците? Традиционната програма, която могат да, закупувайки си вестника днес, шуменци могат да научат и при турката
да вземат притурката с програмата. Да. В спорта какво се случва? Значи искам да кажа, понеделник наистина много така се чете. Наистина се купува вестника именно и заради тази седмична притурка за телевизията, включително и на телевизия Шумен. Също така ние продължаваме и това, искам да кажа, според мен е интересно, особено на фона на тия телефонни измамници, които така се наруиха през последните години. Ние пускаме една така, според мен, интересна рубрика «Моят полицейски инспектор», като представяме буквално във всеки район, всеки участък, съответния полицейски инспектор, точно за какво отговаря, телефон, кога може да бъде посетен. Според мен това е важно и не трябва да се пренебрегва, защото често опираме именно до тези униформени служители. Не си една много хубава инициатива. И е хубаво да се знае. Аз, например, честно казано, аз не си знаех точно кой ми е инспектора и въобще как мога да се свържа с него. Така че това е една полезна рубрика. Да, с полезната информация, в кои райони обслужва даден инспектор и разбира се с снимка, така че и визуално да знаем кой е нашия инспектор. Да, даже така малко да направя рекламка, дори в 24 часа ни похвалиха, че така местен ежедневник Шуменска заря публикува. Явно това е така пилотно и за страната, но е хубаво да си знаем и полицейските инспектори. Попитахте за спорта. Все още не е така активния спортно-състезателен сезон, но така иначе той е почнал. Ние отделяме в понеделник две страници за спорт, както така изявите на нашите местни спортисти, така и в национален мащаб, така и в чужбина. Специално в този брой интересно да се знае, че в Шумен е създадена баскетболна академия Шумен за деца, родени между 2005 и 2009 година. Това са на практика ученици от 1 до 4 клас. Местният баскетболен клуб Шумен явно издирва такива млади таланти, деца, които могат да израстват и да бъдат подкрепени от опитни специалисти и да все пак се знае, че Шумен е един от баскетболните градове в България, така че може наистина да се родят така изявени баскетболисти. Именно за това е създадена тази академия. По принцип аз винаги се радвам да има повече деца, независимо в какъвто и да е спорт. Значи това са ученици от 1 до 4 клас и ако някое дете проявява такъв интерес, родителите могат да отидат в ученическа спортна школа и всъщност да го запишат на тренировки. Да, това е съвместна такава инициатива между ученическа спортна школа и баскетболния клуб Шумен. Ние сме дали тук и телефони. Така че наистина, аз самия, например, спомня, че в 8 клас тренирах баскетбол, защото така мечтаях да стана висок, както вашите високи оператори. Обаче не постигнах особени резултати. Добре. Но пък хубави резултати. Резултати са получили шуменци на турнира в Бургас по борба. Имаме един бронзов медал. Да, това е успех. Това е също една така, един традиционен спорт тук за нашия регион, борбата. И той също така, според мен, се възражда. И наистина там също са привлечени деца, юноши, които, дето се казва, дай Боже, да израснат като добри спортисти. Вече имат и така успехи в държавното първенство. А дори един шуменец сега ще участва, Петър Петров, да го кажа, ще участва в международен турнир във Варна на 24 февруари. Това е след 4 дена и може да получи квота за световното първенство за юноши. И ние му пожелаем успех. Да, наистина, дано Петър да се представи добре на типиха. И на спортните страници, пък онези, които се интересуват от футбол, могат да прочитат по кой канал, в колко часа ще бъдат излъчвани мачовете, така че това да е синтезирана информация. Да.
Добре, аз ще те върна на думите ти за интернет и полезният и опасен мост, защото нашите зрители от новините знаят за тази инициатива, която всъщност председателя и заместник-председателя на градския ученически парламент гостуваха миналата седмица тук в предаването Добър ден, Шумен, и всъщност анонсираха за тази инициатива и колко е важно младите хора да осъзнават опасностите, които крие интернет. Предлагам ти в следващите минути, заедно с нашите зрители, да видим репортаж, който е свързан именно с това събитие и да чуем най-вече думите на професор Станимир Станев, който е преподавател в Шуменския университет, епископ Константин Преславски, гост-лектор. Какви са опасностите и всъщност кой е най-застрашен от сърфирането в интернет? Младите хора приемат интернет като шанс и като място за забавление, но и отчитат, че носи и риск. Това показват резултатите от анкета сред ученици от средните училища, която бе проведена от градски ученически парламент. Много от тинейджерите обаче не са наясно точно какви са заплахите и как да ги разпознават. Затова е необходимо да се говори и именно дискусията «Безопасност в интернет», която се проведе с участие на преподаватели в Шуменския университет и в Шуменския факултет на Националния военен университет, бе форумът, който даде възможност на ученици от Шумен да се информират за съвременните технологии и опасностите при общуването в интернет. Колкото са по-малки децата, толкова по-малко осъзнават какви заплахи крие интернет пространството, разказа професор Станимир Станев, преподавател в Шуменския университет, епископ Константин Преславски. Те са заплахите. Самите те. Нали, аз мога да го разкрия това, но наистина човешкият фактор е най-голямата заплаха в интернет. И оттам вече всички инструменти, които са свързани с злоумишленици. Значи, понятията сигурност и безопасност в интернет са различни. Ако разгледаме понятието сигурност в интернет, в това число влизат и форс-мажорните обстоятелства, когато може да ви се скапи компютъра и да го открадна. Но ние ще снесним нашите задачи до показване на заплахи, които са свързани при нормални условия, когато една дете е зад компютъра и като сърфира и като отваря сайтове. Значи има най-различни хора в интернет, както и по света, има и добри, има и лоши. За съжаление има и тъмна страна на интернет. И проблема тук е, примерно, това е фишинг, който има с тия фишинг сайтове, с които могат да бъдат привлечени и да попаднат в друг сайт, който е фалшив. Освен това, крадба на лични данни в социалните мрежи. Между другото, ако не ме лъжа паметта, има към 1500 социални мрежи. Вие знаете Facebook, Google Plus и всякакви други, но има страшно много мрежи и не се знае децата на какво ще попаднат. Но темата е много голяма. Това не е еднократен процес да им кажеш нещо и да се... Нали знаете, винаги, особено младите, те винаги смятат, че се... нямат нужда от много съвети. За съжаление, родителите понякога не обръщат достатъчно внимание, хвърлят му компютъра, на детето оставят го. И едно от основните неща, които трябва да ги научим, е да се съветват с по-възрастните, какво ги дебне в интернет. Смятате ли, че самите млади хора са наясно с заплахите в интернет? Те осъзнават ли, че такива има? Значи, проблема е наистина голям, защото колкото са по-малки, толкова по-малко съзнават, че има заплахи. Но аз съдя по нашите студенти, по учениците и по внуците си даже, те страшно бързо усвояват новите технологии и са любопитни да наблюдават навсякъде. Всъщност, затова казах, че заплахата самите те. Защото може да попаднат на неща, които не са за тях. Затова трябва да има контрол. Сега ние сме против цензурата, макар че в някои държави тя съществува, сигурно знаете. Най-лесно е да изключим интернет и да смятаме, че се връщаме в средата на 20 век, примерно. Не. И затова ги ограмотяваме, но децата не винаги, те даже и на улицата не могат да се пазят. Вие знаете как е. Така че ние сме една малка част от хората, които трябва да им покажат проблемите и как да се справят с тях. Така,
Това бяха думите на професор Станимир Станев. Помагаш ми, благодаря ти. Който заедно с преподаватели от факултета на военния университет разяснява какви са опасностите, какви опасности крие интернет пространството пред младите хора. Така се разделяме, уважаеми зрители. До утре. Ще говорим за плановете на община Шумен относно целогодишния културен календар. А с Мариела Василева ще правим мартеници тук в студиото.